Ако жена влезне в бар и каже искам някой да ме ебе, моментално ще се намерят желаещи. Ако мъж влезне в бар и каже искам да еба, най-много да яде бой. Путката струва, курът е безплатен. Тази проста истина стои в основата на подкономическата система, която влияе на живота ти всеки ден. Както е видно от името, системата се върти около жената. Най-важното нещо в света на жената са нейните чувства. Ако се направи статистика на живота на една жена, ще се види, че по-голяма част от времето си тя е прекарала в това да мисли как би искала да се чувства и в търсене на лигави песни, които описват начина, по който всъщност се чувства. Жените не се влюбват в мъже. Жените се влюбват в собствените си представи за това как биха се чувствали с теб. Жените се влюбват в собствените си мечти, идеи и най-вече желания. Жените се влюбват, когато нещо им липсва. Жените се влюбват с ушите си. За целта трябва просто да влезнеш през тях и да се загнездиш в мозъка й. Трябва да я караш да мисли за теб. Няма значение колко си нисък, висок, дебел, беден или грозен. Ако тя има достатъчно неизпълнени желания, достатъчно болни идеи и липсват достатъчно неща, е твоя. Изведнъж тя решава, че точно ти трябваш. Курът ти придобива стойност, която според нея отговаря на цената на путката й. Имаме сделка. Това е търсенето в света на глобалната подкономика. То зависи изцяло от жената, но съществува непрекъснато. Гаджето ти копеле, с едното око гледа теб, а с другото се оглежда за някой, който предлага по-добра цена за путката й. Жените изтрезняват се от търсят от любовта много по-бързо. Със студена прецизност могат да ти кажат точно какво не харесват от теб и точно защо са с теб. Гардероб с най-различни мъже би бил идеален за жена. Та-да! За понеделник. Някой, който да ме води на любимите ми филми. За вторник. Някой, с когото да отцветим червени фонтаните в парка. За сряда някой, с когото да си пия кафенцето и да си пуша цигарката. За четвъртък. Вече искам някой по-улегнал, спокоен, който да не ме ревнува, защото в петък искам някой, който да ме ебе като животно! Ясно е, че един нищо и никакъв мъж няма как да бъде всичко това на куп. Ти си точно това, което жената иска от теб само в самото начало. Колкото повече време минава, толкова повече се отдалечаваш от рицара на бял кон. Това е търсенето света на глобалната подкономика. То зависи изцяло от жената, но винаги я прави нещастна. Идеята, че някой някъде предлага по-добра цена за путката и не я напуска никога. Света на жената е пълно с безплатни курове. Всеки ден ни се предлагат поне два. Дори да не го осъзнава, към една путка има интерес, което е изкушаващо. Това е търсенето в света на глобалната подкономика. То зависи изцяло от мъжете, но винаги прави жената капризна. Рядко жените имат реална оценка за стойността на путката си. Колкото по-голяма цена получават за нея, толкова повече мислят, че струва. Както знаем, това няма как да продължава вечно и така се стига до подкономическа криза. Няма глобални подкономически кризи, има само лични.
Личната подкономическа криза се получава тогава, когато жената почне да получава много по-евтини курове, отколкото според нея е цената на путката й. Всъщност, преди малко не бях съвсем точен. Жените се влюбват с мъже. Ако се направи статистика, може да се види, че това се случва максимум 2 пъти през целия живот на една жена. Мъжът може дори да е един и същ. Времето между тях е една игра на търсене, предлагане и кризи. Времето между тях е време на постоянно прокрадващо се нещастие и капризност. Но не ми беше това мисълта, копеле. Искам да ти кажа нещо. Как можеш да разбереш дали жена ти е влюбена или просто търси по-добра оферта за путката си, потикната от лична подкономическа криза? Ако видиш, че момичето ти е недоволно, нещастно, замислено, несигурно, тъжно или вечно пияно, значи си мисли: това ли получавам за путката си? Това са... Това всъщност е мисълта, с която се борят повечето омъжени жени. Мислих си, че ако жените престанат да бъдат капризни и вечно недоволни, ако просто почнат да дават нон-стоп извратения секс, от който имат нужда мъжете им, всичко ще бъде наред. Няма да има войни, всички ще са доволни. Това е вярно. Но не е истината. Истината е, копеле, че трябва да поддържаш цената на кура си всеки ден, който си стея. Не ме интересува как ще го правиш! Ти знаеш най-добре как си я свалил! Само един съвет! Научи се да я подмокреш с думи. Помни, че в жестокия свят на глобалната подкономика курата ти е безплатен, а тя е божествено красива. Ако се направи статистика на живота на една жена, ще се види, че все някой някъде някога е предложил най-високата цена за путката й. Дали го изпуснала? Или то осъзнал, че тая путка не струва толкова много? You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later gotta cut you down, sooner or later gotta cut you down.